искал да следвам инструкцията на апостол Павел, който в третата глава на посланието си към Колосяните казва: и тъй, ако сте били възкресени заедно с Христа, търсете това, което е горе, където седи Христос отдясно на Бога. Мислете за горното, а не за земното. Много ми се иска тази вечер нашите умове и сърца да се насочат към горните неща и бих искал да ви обясня някои истини, свързани с горното, неща, свързани с престола на Бога и престола на онзи, който седи отдясно на престола на Бога Отец, където всъщност е вкоренен нашия живот. Много често обичам да казвам и в класна стая, и в църквите, и като аз преподавам, проповядвам, получавам и в църковен контекст, и в академичен контекст и така нататък, че християнина е като дърво, което е с обърната коренова система. Всъщност, нашите корени пият сокове от небесния живот и раждат своите плодове на земята. Така че днес за пореден път ми се иска да се впием в оная небесна почва, в ония небесен престол, от който произхожда всеки живот и от който престол се спуска живот надолу към всички твари, които Бог е създал по силата на своята воля за вечен живот. Така че иска ми се да започна с четене, направо ще се насоча към първия текст. Тук ще ви разхождам в различни текстове, поне в първата част на това поучение. Искам да ви насоча към един текст, който е много ключов. Той се намира в книгата на Изхода, 24-та глава. Това е един фрагмент, който отразява едно повратно събитие, което се случва след като Бог казва на Моисей, че желае Моисей да избере 70 старейшини, т.е. естествено разпознати от племената, водачи на племената, и да ги заведе при Бога на планината, където ще протекат много срещи между Бог и Моисей, множество разговори и множество закони, животворящи заповеди на Бога ще се спуснат от небесния престол надолу към хората през медиацията на Моисей. Чета ви 24 глава на Изход, 9 стих, 9 и 10 стих, където се казва така: и тъй Моисей и Арон, Надав и Авиуд, това са два сина на Арон, и 70 от Израилевите старейшини се изкачиха нагоре. Това е Синайската планина, Синайския връх. И видяха Израилевия Бог, под нозете му имаше нещо като настилка от сапфир, бистра също като небето. Този текст е първото от така наречените престолни видения, които са кулминацията на Богооткровенията в Стария Завет. Кулминацията на Богооткровенията, т.е. откровения в най-велика степен, не са двата камъка с 10 заповеди на Бога, в които Бог казва това да правиш, това да не правиш. Разкриването на Божията воля за човека не е най-великото откровение, което човека може да има. Разкриването на това, кой е Бога, който дава заповеди, кой е Бога, който е създал човека по своя образ и подобие и който чертае път за човека, пред човека, това е най-великото откровение. И аз ви мотивирам да започнете да изследвате така наречените престолни видения в Библията, които са Света е светих на Бога откровението и максимума на онова, което човек може да получи в рамките на това тленно тяло, в рамките на тая грехопаднала история, в която живеем ние, за Бога. И всъщност се оказва, че именно там се ражда искрата на божествения живот, която може да накара човека да направи непосилното, което е изисквано от Бога. Защото когато Бог изисква нещо от човека, човека може в мисленето за това какво Бог очаква от него да си каже: аз съм една прашинка във вселената, аз съм едно нищожество, аз съм едно грехопаднало и страстно същество, аз съм пръст от пръста, както казват някои от пророците и патриарсите, а великият Бог, оня, който дава дъх на всяко нещо, ми слага такава летва, която аз въобще не мога да прескоча. И днес на мен ми се иска да събуди у вас разбирането, че онова, което ще ви запали с искрата на живота, онова, което ще ви вдъхнови и най-вече ще ви обоспособи, ще ви направи силни да направите невъзможното изискано от Бога, е това да разбирате кой е този, който иска тези неща от вас. И да разберете, че той е казал някои неща за себе си. И макар като едно предкусване на онова, което вечно ще виждаме,
в определени моменти на историята Бог просто е отворил небето и ни е показал какво стои в центъра на небесния живот. Това, което стои в центъра на небесния живот, това, което е ядро на всичко съществуващо, небесно и земно, е престола на Създателя. Тук, в този кратък епизод, писателя се страхува да ни опише какво е видяно от, от тези 74 всъщност старейшини. Моисей, Арон, два сина на Арон, които са наименувани по име, и 70 от Израилевите старейшини. Казва ни се, че те видяха Израилевия Бог, той обаче не е описан, но се казва, че в нозете му има нещо като настилка, което означава, че те са видели царя седнал на своя небесен престол и те смеят да опишат само това, което е в подножието му, в нозете му. Казва се, че те там видяха настилка от сапфир, бистра също като небето. Сега, тези детайли, които са ни дадени, хем разкриват, хем скриват. Хем скриват, хем разкриват неща. И ако човек не се замисли и не се опита да направи междутекстуални връзки между това тук и неща, които се казват на други места, той просто ще препуска през детайлите. Не знам защо, дали заради чувството на вина, с което ние винаги живееме заради нашата грехопадналост, ние винаги сме склонни да морализираме Бога откровението. С други думи, ние винаги търсиме да извлечеме какво Бог иска от нас, какво трябва, какво не трябва. Ние винаги се опитваме да извлечеме като някакво масло от Бога откровението морала на цялата история. А всъщност, Бог ни разкрива едни неща, които не винаги имат практични приложения в живота. Айде сега да ви питам, защо и по каква причина онея, които са видели престола на Бога, не ни разкриват или разказват лицето му, а какво има в подножието, и се казва, прецизира се. Плочките, които са пред престола на Бога, оная мозайка от малки или големи камъчета, от плочи или от мънички камъчета, са от сапфир. Сапфира е камък, който е полускъпоценен камък, който се намира на много места на нашата планета заради вулканични изригвания. Все пак той е рядък камък и когато ние искаме да използваме не просто нещо практично, а нещо красиво, ние използваме най-красивите материали на Земята, част от които са скъпоценните и полускъпоценните камъни. Бог не просто има фаянсови плочки или гранитогрес като основа на престола си, но има сапфир. Това, което е интересно, че сапфира съществува в много цветове. Той е един от най-шарените камъни. Но сега вижте парадокса. Казва ни се, че настилката е от сапфир, обаче тя е кристална или по-скоро бистра като небето. Някой да е виждал прозрачен сапфир? Чували ли сте в Откровение да се говори за златни улици, обаче които са прозрачни като кристал? Някой да е виждал освен бяло злато и кристално ясно стъклено злато? Тоест, тук ни се говори за това, че онова, което е там, в нозете на Божеството, хем е познато, хем е непознато. Тоест, хем би трябвало се чувстваме от дома и там, защото има нещо познато. Хем това отива отвъд обяснимото, отвъд това, което ние познаваме. Така, казах ви, че това е първото от множество престолни видения, в които ни се говори, че хора са виждали Божеството. Тук Бог не им казва нищо. Но трябва да ви кажа, че това впечатление, което се създава от тия 74 човека, е двигателя на Израел и неговия преход през пустинята. Не заповедите. Нека да ви прочета един друг фрагмент от Слово Божие, текст, който е написан столетия по-късно от един от най-мистичните и най-странните пророци, който е виждал най-странни неща, и това е пророк Езекиил. В първата глава на своята книга пророк Езекиил, който е млад свещеник на 30 години, депортиран с елита на юдейското общество от цар Навуходоносор от Юдея в Вавилония, в момента, в който става на 30 години и трябва да влезе да служи в храма, защото свещениците се обучават до 300-та си годишнина, казва, че вижда отворено небе и започва да вижда Божи видения. Това, което ме интересува, е свързано с стихове 22, след описанието на едни много странни същества, наречени хайот, живи същества, които имат 4 глави, които имат странен
човешки торсно копита на чифтокопитни животни, които имат ръце, но имат и крила, около които се въртят някакви живи същества, наречени офаними, които са колела в колела, които отвътре и отвън и отсякъде са пълни с очи, които се движат във всички посоки. И когато човек спре да се губи в детайлите на това видение, което е много странно, изглоби цялата картина, разбира, че всъщност тук Езекиил вижда своя Бог на подвижен престол, който евреите наричат Меркава, колесница. С други думи, когато е необходимо Бог да слезе от небето на земята, той идва на своя престол колесница, тя е теглена от 4 живи същества, те са детайлно описани. Обаче сега тук имаме една много интересна подробност, която отново може въобще да не ни направи никакво впечатление. 22 стих се казва така: а над главите на живите същества, херовимите, така наречени херовими в 10 глава на същата книга, там са описани отново детайлно, а над главите на живите същества имаше подобие на свод, наглед като чуден кристал, прострян отгоре над главите им. Тук ни се казва, че над главите на тези същества, на един фундамент, на който сега ще видим, че е основан Божия престол, има нещо като чуден свод от кристал. След което в 26 стих ни се казва: над свода, кристалния свод, който беше над главите им, се виждаше подобие на престол, наглед като сапфир. Ето ви го сапфира. И отгоре, върху подобието на престола, имаше подобие наглед като, в еврейски език, Адам. И видях, че онова, което се показваше от кръста му нагоре, приличаше на нажежен метал, като че ли пълен с огън, а онова, което се показваше от кръста надолу, приличаше на огън и сиянието го обгръщаше, или сияние го обгръщаше. Какъвто е изгледът на дъга в облаците при дъждовен ден, такова беше обкръжаващото го сияние. То приличаше на подобието на Господната слава. С други думи, ако трябва да обобщиме, Езекиил вижда тройна колесница, който е движен от огнени същества с 4 глави. Те се придвижват като светкавици. Около тези същества има търкалящи се колела в колела, които също са живи същества, но над главите на тези същества има една платформа, на която е поставен престол, и там, върху този престол, седи огнен човек. Той е огнен от кръста нагоре, огнен от кръста надолу, и в момента, в който Езекиил вижда това видение, той разбира, че това е престолно видение за Бога на Израел. Той вижда Бога на Израел. Той вижда онзи, който са видяли оние 74 човека, когато са отишли на планината, но сега той ни го описва в детайли, в които ние не го виждаме в Изхода. Защото писателя в Изхода е считал, че хората не трябва да знаят тая висша истина, защото народа като цяло не е достатъчно одухотворен, за да говори и въобще да споменава най-съкровенните неща от религията на Израел, а именно видението на седящия на престола си цар на царете и Господ на господарите, който е слънце, който е извор на живот, който е творец и животоподдържник на абсолютно всичко. За еврейските пророци висшето духовно обучение е свързано с размисли относно това кой е ония, който седи на престола, какво е престола и какво е около престола. И трябва да знаете, че в хилядолетната традиция на евреите това висше обучение, в което богослови и равини, които са били най-духовните хора в Израел и са били обучавани във висшите тайни на престола, са били обучавани така. Равина не е имал право да им обясни кое какво е. Той само им е посочвал текстовете и им е показвал някои от детайлите, свързани с тая мистерия, седящия на престола и престола. И ако ученика е достатъчно духовен и ако ума му е достатъчно чист и способен да схване най-важните истини, ученика има право само да пита: учителю, това така ли е? И учителя трябва да каже да или не. До такава степен това, което имаме тук в тези текстове, се счита за сакрално, че е било забранено на хора да четат тия пасажи и въобще да говорят по този въпрос. Защото това е светая светих на богопознанието. А знаете ли кое е интересно? Че ние имаме цяла една книга,
която е конструирана около видение на седящия на престола и какво се случва в небесни места. Това е книгата на Откровение, която ние четем, за да можем да разберем какво е името на онзи, чието име е закодирано в три числа. Или какви ще са белезите на идването на този свиреп човек, който ще опустоши земята и ще я подлъже, чието идване е демонстрация на Сатана. Примерно. Или какво значат тия скакалци, които излизат от бездната? И знаете ли какво се оказва? Че ние сме излъгани от собствения си ум, който е по-дявол от дявола. Тъй като нашия ум може да запомни най-просташките вицове, но не може да запамети и да научи божествените истини, които постоянно трябва да му се напомнят. Не говоря само за своя ум. И аз се питам, добре, де, как става така, че аз помня какви ли не нелепи ситуации и неща, които човек ми е казал, някакви обиди, някакви грозни изрази за някой, а ума ми въобще не може да залепи за себе си по същия начин най-върховните истини за Бога. И как така, когато започна да чета Библия, въпросът е какво тя ще ми каже на мен, за мен, а не какво ще ми каже за ония, който ме е създал. Защо така? И си мисля, че Евангелската църква в България към настоящия момент, ако ми позволите генерализация и обща оценка на рентгеновата снимка, която аз виждам на тялото Христово в България, църквата е анемична, защото се занимава с периферни неща, в които няма живот. Или няма живот в същата степен. Ако сте забелязали, когато Бог поръчва да му се направи обиталище на земята, той иска три отдела. Външен двор, свято място и Светая светих. И там в тия три отдела да има най-различни свещени предмети, които са свещени в различна степен. Защото свещенството или сакралността на един предмет зависи от неговата близост до престола. Кой е престола на Бога в храма? Ковчега на завета. Бог обитава между херовимите. И всяко нещо се измерва по значимост, по святост, по значение, по смисъл, по разкриване на божественото, в зависимост от това колко е близо или колко е далече от престол. Чудя се, защо ние продължаваме 30 години по-късно, след като Евангелската църква избухна в България, след като ни помете огромна вълна от съживление, след това и вълна на отлив, защо ние продължаваме да се занимаваме с всички ежедневни, досадни неща, за които Библията може да ни инструктира. Как да си ги оправиме, как да си ги подредиме и така нататък. А не се занимаваме с онова, което е върховна истина, което съдържа в себе си живот в най-кондензирана степен. И това е онзи, който седи на престола и онзи, който седи на престол отдясно на седящия на престола. Чудя се, защо ние не мислим за тези горни неща, където е скрит живота ни. А всъщност ние си мислиме, че живота ни е скрит в работата, живота ни е скрит в добрите приятелства, живота ни е скрит в хубавите почивки, които искаме да си позволиме, че дори си мислиме, че живота ни е скрит в нашия брачен партньор или в нашите деца, които ще ни слушат и винаги ще бъдат около нас, или в това си направим хубава къща, или в това да имаме много лайкове, или да станем известни, да бъдем и инфлуенсъри и така нататък. Но това са земните неща. В тях има живот, защото всяко нещо е проникнато от Твореца, обаче. Живота не е кондензиран там. Живота е тлещ в много от тези неща. И нали разбирате, че за да направите един огън, вие ще трябва да съберете много искрички в много неща и целият ви живот ще бъде нещо подобно на човека, който се опитва без запалка или кибрид да си запали огън, триеки две клечки. За да запали огън. Докато църквите ни се занимават с пет начина да успееш, три начина да се поправиш, 8 ключа към успеха или просперитета, 10 начина да бъдеш добър бизнесмен и така нататък. Докато продължаваме да се занимаваме с себе си, докато погледа ни е в краката ни на земята, на която стоиме, ние ще тлееме, ще тлееме. А всъщност, нашия Прометей е дошъл, нарекал се е светлина на живота, свързал ни е с небесното огнище, което е небесния престол и на нас ни е казано, че по всеки повод, във всеки момент ние с дразновение трябва да заставаме пред престола на благодата, откъдето да получим благодат своевременно. В тези два текста на нас ни се говори за небесен престол, говорихме за Изход 24 глава, говорихме за Езекил
първата глава и преди да отидем към Откровение, което ви казах, че е книга организирана около престолно видение или престолни видения, те са сърцевината на тея откровение дадени на Йоан. Само да поясня, че чудният кристал, за който се казва, че е над главите на живите същества, който е фундамент върху, който е поставен престола на онзи, който е огнен и седи на престола, еврейската дума за кристал е същата дума, която евреите използват за лед. С други думи, ако трябва да се върнем към текста, имаме право да го прочетем последния начин. 22 стих на първата глава на Езекиил се казва: над главите на живите същества имаше подобие на свод, на глед, като чуден лед, простран отгоре над главите им. И тая ледена покривка всъщност е фундамент, върху който е основан Божия престол. Сега, нека да ви насоча към първото престолно видение в книгата на Откровение. Това вече е християнска литература, където богопознанието идва в много по-голяма степен. Четеме четвъртата глава на книгата на Откровение. От 2 до 6 стих, където се казва така: на часа се намерих в духа и ето на небето беше поставен престол и на престола седеше един. И седналия приличаше на камък яспис и сардис. Тук отново имаме скъпоценни камъни, само че не са сапфир. Този път те са яспис и сардис. Но забележете, този път това не е описание на това какво е в подножието на ония, който седи на престола, а на неговата фигура, на неговия торс. Бог, който всички знаем, че е личност, който тук насякъде в книгата Откровение ще бъде наречен седящия на престола, а тук се има предвид Бога Отец, е описан като каменна статуя. И то от скъпоценни камъни. След което текста продължава: и седналия приличаше на камък и яспис, това вече го прочетохме, и сардис, имаше около престола и дъга на глед като смарагд. И около престола имаше 24 престола и на престолите седяха 24 старейшини, облечени в бели дрехи и на главите им златни венци. И от престола излизаха светкавици, гласове и гърмежи. И пред престола горяха 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. И пред престола имаше нещо като стъклено море, подобно на кристал. Фокуса ми би трябвало да попадне върху тая настилка на пода на тронната зала на Бога. Нещо, което е описано с думите пред престола имаше нещо като стъклено море, подобно на кристал, а пред престола и около него 4 живи същества. Този път, в това видение, в тронната зала на Бога, защото в Езекиил херовимите бяха под стъкления свод, тук са отгоре. В Езекиил те са двигателите на трон колесница, който е подвижен. Тук обаче те са в тронна зала и има видение за стационарния престол на Бога. Той, който е фиксиран и никога не се придвижва. Те са отгоре върху фундамент, който тук е описан като нещо от стъкло, даже е наречено стъклено море, подобно на кристал. Сега разбирате, че ако същата дума тук за кристал, тук обаче вече го имаме в гръцки написано, тъй като оригинала, който имаме на Откровение, е написан на гръцки, това е най-древният текст. Повечето учени казват, че текст е написан на еврейски, но ние го нямаме на еврейски Откровението, не сме намерили такъв текст. Вероятно думата, която е използвана тук в гръцки, е същата дума, която кореспондира с думата кристал, лед в Стария Завет. С други думи, тук ни се казва, че фундамента, паважа или основата на тронната зала на Бога, който седи на своя престол, пред чийто престол има 4 живи същества, с очи отвътре, отвън, отпред и отзад, които са хвалителите. Те след малко прочитаме в текста, ще се изразят и ще кажат: свят, свят, свят е Господ Бог всемогъщи, Твореца на всичко съществуващо. Фундамента, върху който е поставен този престол, е кристален, стъклен или, можем да кажем, леден.
Днес, като кажем кристал, ние моментално правим асоциация с този камък, който познаваме, който изваждаме от недрата на земята, който претапяме в огън, той изкристализира и от него може да си направим кристален сервиз, например. Преди 30 години кристалният сервиз беше гордостта на всяко семейство. И даже в хола трябваше да има специален, не знам как да го нареча, то не е гардероб, то е нещо с шкаф с витрина, в който всички гости да видят сервиза, който е наша гордост, и понеже той е наша гордост, ние не трябва да го ползваме. Нали така? Така, да не би да го щупиме точно така. Само от време на време го изваждаме и го проверяваме. Дзън, дали е кристал. Така. Но, както вече казах, в еврейски език думата кристал може да значи и думата лед, и ние намираме тая дума на различни места. И тук всъщност ние разбираме, че в престолната зала на Бога има две неща, които на пръв поглед си противоречат. Те си противоречат като проява на природи, създадени от Бога. Огън и лед. Някъде около 3 век преди Христа една група свещеници, които са критикували Моисеевия юдаизъм и юдаизма, който е организиран около Тората и 10-те заповеди и всичко казано в Тората, са казали, има друг начин да си организираме нашата религия. В основата на нашата религия не трябва да стои морала, а трябва да стои видението за божеството. Как се получава то? То се получава, когато божеството привлече при себе си свят човек, на който Бог позволява човека да го види. Защото в момента, в който човека види Бога, той не може да бъде същия човек. Искам да ви кажа, че в момента, в който видя двата камъка, написани от Божия пръст, не прави това, не прави това, не прави онова, аз мога си продължа да бъда същия езичник, същия идолопоклонник, същия човек, който изневерява, същия човек, който не уважава майка си и баща си и мисли, че с работохолизъм ще постигне стандарта, който иска. Същия човек. Виждам двата камъка, те са чудни, написани са, гравирани са от Божия пръст. Но ако аз видя Бога такъв какъвто е, ако той ме постави пред престола си, как мислите? Дали това ще доведе до някаква трансформация, която аз дори не съм пожелал? Разбира се. Нали се сещате, че Моисей, който си говори с Бога, който не може да даде това свое видение за Бога на другите, след разговор с Бога, слиза в стана на Израел и трябва да си сложи шал. Сетете се защо? Защото лицето му сияе. И то сияе ослепително. Значи едно е да сияеш като избелена кадъна на своята сватба, друго е да ослепяваш с блясъка си. Нали? Което означава следното. Който ходи с Бога, става като Бога. Който се докосне до Бога, се обожествява в степен, която е възможна за Божиите твари. Онзи, който се докосне до Бога, той пие от извора на живот, който извира от Създателя, и Създателя дори нищо да не му каже, тотално го трансформира. Кажете ми, че не е така. В Откровението имаме ситуация, в която ни се разказва, че пред престола на Бога има огньове. Казва ни се, че основата на тронната зала е стъкло или кристал, може би и лед. И сега искам да ви свържа с нещо, което се казва в една мистична книга. Вижте, аз не я приемам като канонична, но искам да ви кажа, че това, например, е книгата, която единствената книга от цялото религиозно наследство на Израел, която брата Господен Юда цитира своето кратко послание, което даже няма повече от една глава. Като казва, че праведният Енох оповести, че Господ ще дойде с десетки хиляди свети или ангели, за да съди нечестивите. И това е директен цитат от първа книга на Енох, 14 стих на първата глава. Така, между другото, ако Робъртс Лирсдън ви разкаже своята опитност на отиване в небето и виждане на небесни пространства и складове с ръце и крака, вие бихте ли му повярвали? Защото той написа книга, как е ходил в небето, какво има в небето. Вие вярвате ли на хора, които ни описват, че са били в кома, че Бог ги посрещнал в небето, показал им туйонуй, обаче им казал, виж какво, времето ти не е дошло, пращам те обратно. Бихте ли повярвали на това? Ако вие вярвате на това,
в пъти повече бихте могли да дадете кредит на доверие на един множествен религиозен опит, който е бил култура и духовен опит в една общност, която си е обобщила теологията в първа книга на Енох. И това са свещеници, които твърдят, че възнесението до престола на Бога е възможно и когато човек стигне до престола на Бога, там му се разказват неща, които той никога не е питал. Като например, колко е тежка земята и колко е отстоянието от земята до първото небе, от първото небе до второто небе и така нататък. Неща, които се разказват на Енох, той никога не е питал за тях. Не приемам този текст за боговъдъхновен, но приемам, че това е възможен човешки опит, който е вдъхновявал Йоан, който е имал преживявания по логиката на нещо, което вече е било описано 300 години преди Йоан да напише Апокалипсис. И така, в тази книга, 14-та глава на книгата на Енох, първа книга на Енох, ни се казва, че Енох е извикан горе, духа му тръгва нагоре, въпреки това той не чувства, че е чист дух, има чувство, че отива там с тяло, дават му се крила и той прелита през звездите, обяснява как в своя полет преминава през облаците, преминава през звездите и отива в едно пространство, в което в 12 стих се казва, там, в това пространство, в тая първа стая, в която попаднах, беше едновременно горещо, като огън и студено като лед. Вие някога да сте имали усещане, че леда ви изгаря? Има ли сте такова преживяване, в което ви е толкова студено, че имате чувството, че горите? Ами да, ние през сетивата понякога имаме противоречиви усещания. И понякога болката от вледеняването се преживява като болка от изгаряне. Така, фактически, в първия си полет, в първото пространство, в което Енох влиза в небесния храм, той казва, аз се почувствах хем като замръзнал, хем като изгарящ в пеща. Малко по-късно, в 14 стих, тук вече ви чета, той казва така. Ето там имаше друго едно обиталище, по-пространно от първото. Всичките врати, на което бяха отворени пред мен, сред трептящ пламък. То бе така великолепно и неговата големина бе такава, че не е възможно да опиша нито блясъка, който го заобикаляше, нито неговата пространност. Подът му беше от огън, отгоре блестяха мълни и блуждаещи звезди, а таванът му беше изцяло от пламтящ огън. Аз го разглеждах внимателно и забелязах, че в средата имаше един висок трон. Този трон, висок трон, приличаше на огромно зърно от градушка, а очертанията му наподобяваха блестящия диск на слънцето. От него излизаха гласове на херовими. От този могъщ трон строяха потоци от пламъци, така че бе невъзможно да се гледа в него. Някой бе седнал върху този трон на славата. Дрехите му бяха по-сияйни от слънцето и по-бели от сняг. Никой от ангелите не можеше да го гледа в лицето или да гледа в лицето славния и великолепния, нито да се приближи до него, ничие око на смъртен не можеше да го съзърцава. Около него имаше пламтящ огън. Пред него също се издигаше буен огън, така че никой от тези, които го заобикаляха, не можеше да се приближи до него. Така, това е книгата на Енох, написана 300 години преди да се появят християнските свещени текстове. Даже около 400 години преди Апокалипсиса, който е написан около 90-та, условно казано. И така, спомняте ли си за библейски текст, написан 300 години по-късно от апостол Павел, богослова на църквата, който може да откриете в първо послание към Тимотей, 6 глава, 16 стих, в който ни се казва, че Отец, който е Господ на господарите и властелин на властващите, сам притежава безсмъртие, който обитава в непристъпна светлина, който никой човек не е видял, нито пък може да види. Той текст чели ли сте го? Ако знаете кои са корените на това убеждение, което не може да намерите теологическо основание за такова твърдение, в Стария Завет никъде не може да намерите, това е първа книга на Енох. И убежденията на хора, които твърдят, че са били пред престола и са го видели. И това, което са видели, е леден къс, върху който стои огнено същество, от недрата на който престол извират огнени реки. И независимо, че фундамента и основата на тая тронна зала е ледена, върху тая ледена покривка или тоя кристален пот се плъзгат
огнени пламъци. Такива са и вратите, такива са и стените на това помещение. Но сега, това, което е интересно, е, че тук виждаме един феномен, за който трябва да разсъждаваме. Огън и лед. Всъщност, ако тази проповед по учение има тема или заглавие, това е то. Огън и лед. До този момент събрахме малко библейски, извънбиблейски материал. Материал, който е мистична опитност и материал, който ние казваме, че е абсолютна, канонична, задължаваща човека божествена истина. Там няма императиви, не е казано какво трябва или какво не трябва, просто ни е показана една великолепна картина, късче от небето, и някой трябва да се вдъхнови от това. Да живее героично. За онзи, в името на онзи, който седи на престол. Та разбрахме, че в присъствието на Бога има две неща, които в нашия свят се взаимоизключват. Огън и лед. Айде да разграничиме огъня от леда, да видим техните свойства и начина, по който те се проявяват в нашия свят. Огъня е нещо леко и ефирно. Даже древните хора са вярвали, че той не принадлежи на земния свят, а той е някакъв вид дух от духовния свят, тук на земята, в света на материята. И затова гърците са вярвали, че огъня е донесен от Прометей, но той е откраднат от Зевс. Той не е човешка реалност, той не е земна реалност. Сега, дали това е така или не, както и да е, въпросът е, че огъня е нещо толкова леко и ефирно, че то е единственото нещо на нашата планета, което преодолява гравитацията. Тъй като, ако сте забелязали, огъня се стреми нагоре и пламъка винаги е нагоре. Да, той е настрани, защото обсебва нещата около себе си и ги възпламенява, но като цяло основният стремеж и основната посока на движение, на непрекъснато движещия се пламък на огъня, е нагоре. Нали така? С други думи, той иска да излети. Като че ли, докато го наблюдаваме, иска да ни каже: виж какво, аз не съм от този свят и искам да си отида там, откъдето съм донесен. Обаче нещо все пак го задържа. Защо? Защото ние имаме нужда от него. Сега, аз малко мистифицирам нещата, драматизирам ги, за да ви извада от коловоза на моралното, морализма, нравствеността, която ние толкова скандираме помпозно в църквите си, но толкова се проваляме и толкова, как да кажа, нереализиран морал имаме, че може би е по-добре въобще да мълчиме. Защото напоследък много избухнахме, понеже света ни дава повод за пореден път да изригнеме като морален, морализиращ вулкан, като че ли ние сме еталон за моралност. На мен ми се иска да е така, но не е така. Както идея да се върнем към идеята за огъня. Добре, огъня е нещо леко и ефирно, стреми се нагоре. Какво да кажем за леда? Леда е нещо плътно, нещо тежко, което естествено се стреми надолу. Огъня е нещо динамично. Огъня не е постоянна величина. Огъня трябва да се подхранва, например. И той гори с различен интензитет. И, ако сте забелязали, огъня има пламъци, които трептят много сприхаво, непостоянно, но, как да кажа, те са настоятелни в това да отидат отвъд себе си. Защото те се стремят нагоре и трептят. Те са в едно неспокойствие, в едно напрежение. Не е така с ледения къс. Нали така? Вие сте виждали висулки, вие сте виждали големи ледени стени, вие сте виждали покрити с сняг върхове и знаете, че леда е нещо тежко и нещо, което се стреми надолу. Той не е динамичен, а е неподвижен. Какво да кажем за температурата на едното и другото? Ако едното е най-горещото нещо, което познаваме, другото е най-студеното нещо, което познаваме. С други думи, това са две противоположности в скалата на температурата, нали така? И логически те се взаимоизключват, защото когато горещия огън нагрее студения лед се стопява, става в течно състояние и потушава огъня, тъй като водата на леда е по-силно от огъня. Тоест, те се сблъскват, те са в конфликт помежду си, имат напълно различно поведение. И крайният резултат от съприкосновение с огъня е изпепеляване, изчезване. Огъня консумира, огъня кани в себе си всичко, използва го като сила, за да се прояви, изгаря
И това нещо го няма повече. Край. Огъня ползва нещата, които влизат в него, за свое гориво. Ако огъня няма гориво, той не може да гори. Съгласни ли сме? Какво прави леда? Леда прави точно обратното. Леда запазва. Ако искате да запазите нещо, сложете го в фризера. Мислили ли сте някога, че когато един творец твори, той винаги изважда нещо от себе си? Вие тук имате творци. При някои творци, като застанете пред произведението им, което е рефлекция на самите тях или на някакъв момент от техния живот, си казвате, леле, колко объркан този човек. Друг път казвате, а какво е искал да каже той? Ама защо носа му е началото на този човек в портрета? Друг път ще казват, ма това е като снимка, бе, човек. Тоест казвам си, леле, колко е красиво в главата на този художник, колко красив му се струва света от прозореца на неговата кухня на 12-ти етаж. Как вижда тая красота, като аз виждам само грозни неща. Нали, когато човек твори, дали е изкуство, дали е музика, искам да кажа, дали е изящно изкуство, дали е скулптура, дали е приложно изкуство, дали е инженерно нещо, творене на някаква машина или нещо. Когато човек създава, обикновено човека създава от нещо, което е в неговото въображение. Уж го няма, ама как да го няма, като е във въображението му? Във вашето творческо въображение, вашата творческа муза изважда неща от вас, които там са във въображаемия свят, но вие ги прилагате в истинския свят, в философията това се казва обективиране. Аз нещо го виждам в себе си, намирам някакъв материал и го сглобявам. Добре, обаче вижте, представете си, че сте художник и искате да нарисувате нещо. Вие изваждате идеята за жълто от вас и си казвате, сега искам да нарисувам една жълта картина и тук там е да има червени точки. Окей, добре, може да го направите. Така ви се виждат дърветата в градината, така ви се виждат комшиите на улицата, така ги рисувате, жълто и червено. Окей, обаче, нали разбирате, че вие знаете какво е жълто? Имате представа, защото то съществува в света преди вас да ви има в света. И вие само го ползвате. Сега нека да ви питам. Ако някога във вечността на Бога е съществувало само Бог и не е съществувало нищо от ангелското и човешкото измерение на света, с други думи, в момента в който сме имали само Творец, а не е имало боички, той можел ли е да ползва боички, които не са съществували? Отговор е не. Той е трябвало да ги създаде. Ето е абсолютната творческа сила на Бога, който създава цвета, и относителната творческа сила на човека, който ползва създаден цвят и може само да го забърка с други, създадени не от Твореца, а от Твореца на творците, Бог. С други думи, ние претворяваме. Ако Бог прави нещо, каквото и той да прави, той го изважда от себе си и това нещо, което изважда от себе си, то не е съществувало обективно, но е съществувало вътре в Бога. Следователно, по свой собствен начин изразява онова, дето е вътре в Бога. Тука ли сте? Следователно, ако Бог е седнал на леден престол, и той е леден престол, хем е леден къс като от градушка, ако следваме традицията на Енох, хем свети като слънце, а между другото слънцето е огън. И как става така, че имаме ледено слънце? Нали? Вие отразихте ли комбинацията тук? И как става така, че имаме леден къс от недрата, на който извират огнени реки? А между другото, книгата на Даниил и седмата глава на видението на Даниил, в което се говори за седящия на престола древния подни, чието престол е огнен и колелата на Меркава, на колесницата престол са огнени и от недрата, на който престол извира огнена река, това видение е написано по едно и също време с времето, в което е написано видението, което ви прочетох в първа книга на Енох. Те са съвременници. Не само са съвременници, а и са сънародници. Та, както и да е, мисълта ми е такава. Имаме ледено слънце, което е престол на Бога. И е хем леден къс, хем извор на огнени реки, на огнени пламъци. Защо това е така? Ами защото леда по свой собствен начин и огъня по свой собствен начин, различен от този начин на леда, изразява нещо божествено.
Някой ще каже, какво, Лучев? Вероятно се заиграваш тази идея. Да, позна от първия път. Леда изразява мислите на Бога, а огъня чувствата на Бога. Всяка мисъл е хладна. Няма топла мисъл. Ти можеш да мислиш за нещо топло, но мисълта става топла, когато тя събуди чувства. Няма топла мисъл. За каквото и да мислиш, ти винаги мислиш хладно. И затова, когато един човек се афектира, защото е почнал да мисли нещо, ние му казваме, чакай, не прегрявай. Помисли хладнокръвно. Помисли обективно. Прецени дали това, което чувстваш, имаш право да го чувстваш. Помисли дали е така. На вас ви се е случило това нещо. Между другото, забелязали ли сте, че когато мислите за обичания човек, кръвта ви става огън? Защо? Защото генерира чувството на любов. Мисълта за обичания генерира чувството за любов. И чувството на любов ви възпламенява кръвта и имате чувството, че изригвате като вулкан. Айде сега да ви питам. Мисълта за онзи, който мразите, кара ли ви да се чувствате по различен начин по отношение на кръвопотока във вас? Когато се ядосате на някой, не почвате ли да треперите и кръвта ви не става ли огън? Добре, обаче сега въпросът е това. Мисълта, че си мислите за любимия или мислите за ония, който не понасяте, ли е топлото нещо? Или чувството на любов или на гняв, което мисълта събужда? Отговор е на въпрос. Всяка мисъл е хладна. Всяка мисъл е лед. Всяко чувство е топло. Дали е плюс или минус, дали е любов или омраза и всичко помежду им, всяко чувство е топло. И от тук нататък трябва да разберем следното. Че Бог е личност, но ние, малките същества, които макар и да сме създадени по Негов образ и подобие, сме толкова малки, че не можем да схванем Бог в Неговата цялост. Бог трябва да ни се разкрие в фрагменти и в различни елементи и различни природи и различни субстанции, някои от които са в тотално противоречие помежду си. Защо Бог седи върху леден къс, който е Негов престол, а пък от този престол извират реки на огън? Как е възможно това да е леденото слънце, което кара човека хем да се вледенява, хем да изгаря? Ами това е така, защото Бог като личност ще ни се яви като мислещо същество и като чувстващо същество. Като същество, което казва да нямаш други богове и в същия момент ни казва, защото Господ твой Бог е ревнив. Нали? И всъщност, ние също, като мислещи и чувстващи същества, ще трябва да се свържеме с Божия ум, с Божия мисловен процес и Бога откровението ще ни предизвика да се научиме да мислиме така, както Бог мисли, ако искаме да отгатнеме тайната на своя живот, смисъл да имаме семейство, да имаме деца, да бъдем общество, да строим храмове или да правим едно или друго нещо, което изисква от нас доста усилия. Ако ние не премислим нещата през начина, по който Бог ги мисли и не видим нещата отгоре надолу, ние сме счупени. Ние сме като нея радя в комунистическо време, които едвам настроявахме за да хване там някаква частота с много прекъсвания или ония сигнал на комунистическите ни телевизори, на които трябваше ньол от цигари, за да може да го движиме така по плоския кабел, дано да уловим сигнала. Нали знаете за какво говорим? Но онзи, който е доведен до престола през Христа, той се свързва с едно нещо, в което изведнъж всички противоречия приключват. Забелязали ли сте, че понякога ума и сърцето са в страшно противоречие? Забелязали ли сте, че вие, ако се опитате, няма как да сте огнено слънце? Защото или сте лед, или сте огън. Добре, айде да разбием нещата малко по-надолу. Казахме, че леда като природен феномен, изведен от недрата на Твореца, обективирана материална реалност извън Твореца, все пак кореспондира с нещо, което е вътре, в недрата на Твореца. Същото е с огъня. Нали така? За момент забравете какво съм ви говорил до тук. Сега ще направим нещо друго, друга заготовка, за да можем накрая да смесим всичко.